Привързаността към земните блага и ненаситната жажда за богатства е голяма пречка за спасение на душата. Каква полза за човека, казва Христос, ако придобие цял свят, а погуби душата си? Господ не е против самото богатство, а против лошата му употреба. Това той е разкрил картинно в притчата за безумния богаташ. На един човек нивата се била много обродила и той се чудил де да прибере богатия плод. Най-сетне си казал: ще разруша житниците си и ще направя нови, по-големи. Па ще кажа на душата си: душо, имаш блага за много години. Почивай, яш, пи и се весели. Но Бог му рекал: безумнико, още тая нощ ще ти поиска душата и всичко това кому ще оставиш? И Христос завършил своята притча с предупреждението: тъй бива с всекиго, който събира и мане за себе си, а не богатее в Бога. Земните блага не са само цел за човека, а средство за постигане на добри и богоугодни цели. Ние не сме неограничени господари на благата, а само техни временни разпоредители. Несправедливо е да употребяваме богатствата само за наши нужди и от тях да правим извор за наши лични удоволствия. Ненаситният стремеж към богатства и тяхното преумножаване потиква човека към много грехове, неправди, измама, убийства, кражба и прочее. Затова, ако и целият свят да тече пред очите ни, не бива към него да привързваме сърцето си, защото всеки ненаситен стремеж към богатства винаги води към гибел. Ние трябва наистина да богатеем не само в Бога, т.е. да вършим дела на християнска любов. Тогава ще бъдем истински богати, защото тия богатства никой не ще е в състояние да ни отнеме.